Не си взимайте кучи преди да сте изгледали и това видео. А след като го изгледате, върнете се на профила ни и вижте част 1. Първо, изграждате хигиенни навици от рано. В началото може да ви се вижда трудно, но с постоянство ще се научи бързо. Очаквайте много подробно видео по темата, но накратко, извеждайте ги често и по график, след сън, хранене или игра. Второ, веднага започнете с социализацията. Срещайте ги често с други хора и животни, като е добре да играят с кучета на близка до тяхната възраст, тъй като играта на големите може да бъде груба и да наплаши маниците. Трето, използвайте клетката разумно. Обучението към клетка може да бъде изключително полезно за научаване на хигиенни навици, да предотврати нежелани бели и да осигури на кучето ви безопасно пространство. Научите ли го успешно, ще я приеме като своя сигурна барлога. Четвърто, градете силна връзка при всяка възможност. Ежедневните разходки, времето за игра и тренировъчните сесии ще стимулират ума му, ще изграждат връзката ви и ще елиминират скуката и всички проблеми, които идват с нея. Пето, последно и може би най-важно, уверете се, че вие сте готови. Отглеждането на куче, освен щастие и удовлетворение, е свързано с отговорност и ангажименти. Уверете се, че ще може да се грижите добре за него през целия му живот. За да не пропуснете още полезни видеа, клик-клик!